Топлофикация Русе въвежда нови производствени мощности, които са нови и за ТЕЦ-а, и за Русе. Това представлява когенерационни групи, захранвани с природен газ. Най-общо казано, това са двигатели с вътрешно горение, които се захранват с природен газ и произведената от тях механична енергия захранва електрогенератор, който произвежда електричество. 7 мегавата. Хубавото е, че тук се оползотворява и топлината на изгорелите газове и на водния кръг от охлаждането на двигателя, което позволява постигане на обща ефективност на установката около 80%. Тоест 80% от вложената енергия с природен газ се преобразува в полезна топлинна или електрическа мощност. Доставено е първата част, която е доставена, това е спомагателното оборудване от общо 3 производствени единици с обща мощност 21 мегавата като електрическа мощност и около 18 мегавата топлинна мощност. Считаме, че това е много полезно, защото горивото, което използват тези инсталации е природен газ, т.е. изцяло екологично и русенци не трябва да се притесняват от никакви замърсявания. Да, продукта на горенето е всъщност вода, водни пари и въглероден диоксид. ТЕЦ се възнамерява да ползва останалите горива, които традиционно ползва биомаса и черни каменни въглища, единствено само тогава, когато не може да покрива топлинния товар с новоинсталираните мощности, т.е. отоплителния период. Ефектът от въвеждането на тия когенераторни групи може да се разглежда в няколко направления. Първо, обслужването им, тъй като те са абсолютно напълно автоматизирани и при тяхната работа възможността за грешки е много по-малка. Те се включват автоматично, поддържат се работните параметри автоматично и обслужващия персонал има единствено само контролни функции. Допълнително, работната среда е много по-щадяща за персонала, отколкото е сега. И да не забравяме най-важното нещо – екологичната полза от довеждането на такив тип мощности. ТЕЦ Русе винаги е произвеждал електро- и топлоенергия, но през летния сезон произведената енергия е повече от тази, която може да се оползотвори. Въвеждането на тия нови мощности ще позволи по-рационално използване на горивната база, природен газ и оттам и по-економично производство. Тия когенератори са производство на финландската фирма Варцила. За съжаление, те не са чисто нови, а са използвани, но ще им бъде направена основна профилактика, която ще позволи тяхната надежна и сигурна работа. Профилактиката ще бъде направена от заводски финландски специалисти. Определена е работната площадка? Да, определена е работната площадка, където ще се инсталират мощностите. В момента се разработват идейни и строителни проекти. Идват от Турция, използвани са там в Анталия, но са финландско производство. Въвеждането на тези когенератори има ли връзка с спирането на топлата вода за русенци? Спирането, което е предвидено от 1 август, се налага поради въвеждането на допълнителна инсталация за очистване на димни газове. За да се включи тази инсталация към производствените единици, е необходимо те да бъдат спрени. И понеже строителната изобщо работа по включването е доста, това налага и по-продължителен период на спиране. Но тия нови мощности не са свързани с спирането, което е предвидено в август месец. Когенераторите кога се очакват да бъдат комплектовани? Когенераторите се очаква да бъдат инсталирани и пуснати в работа след завършването на отоплителен сезон 2020-2021 година. Тоест предвиждаме те да бъдат в работа през лятото на 2021 година.